Тази вечер поканих Георги Арсов, бивш вокалист на група Атлас. През 2021 година издава първия си самостоятелен албум До края на света и обратно, който съдържа 12 песни, написани по пилигримския път Камино де Сантьяго, който Георги предприема през лятото на 2019 година. Той е член на трупата на университетския театър Алма Алтер. Петя Йосифова поканих също, Петя Йосифова Хънкис. Тя е заместник директор на университетския театър, хореограф и актьор с над 20 годишна кариера на сцената. Доктор по културология и автор на книгата «Човекът актьор» в театъра на Ежи Гротовски. Някой спомня ли си тук какво е да си дете? Това дете от края на миналия век. Да се качваш бързо пръв на джанката и сърце да грабнеш най-зелената. Филис, лютеница и домашен мармалад. Айде, Георги, прибирай се, че стана два. От два до четири вкъщи пълна тишина. А в четири на вратата ще ме чака тя. 59 на звънеца се звъни. Слизай, каза тя, всички почваме игри. Какви? Хей, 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 брой до 23, поза тебе и за мене, пак ти жумиш. Хей, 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 брой до 23, аз стой, по-добре ме целуни. Добър вечер, казвам на Георги, Петя. Добре сте ми дошли. Добър вечер. Здрасти. Въоръжени с китара. Творчески ентусиазъм и с китара. Да, всъщност много зрители биха задали този въпрос, който аз ще ви отправя. Как се срещнахте двамата? Кое ви събра? Ти как ме срещна, Георги? Магазина за китари или в фризьорския салон? Не, срещнах преди, аз бях... На... Да. Ай, как е, че тук имаше възклицание. Оу, простак! Ти къде срещна твоя съпруг? Извинявай, Георги. Къде срещна съпруга ти? Сега трябва ли да си измисля нещо телевизионно романтично? Не, направи се на елитарна. На една опера. Ами не е в фризьорския салон, а затова може би така реагира. Защо възприемате... Ама аз не мисля, че те са съпрузи, но защо как възприем... това е друга тема, да. Ма чакай, значи, да. Първо не сме жълто предаване. Второ, защо възприемате такива интересни кътчета, като фризьорския салон, където се акумулират страшно много истории? Извинявайте, но Еди Мърфи, може би го познавате, може и да не го знаете, изгражда цял филм на... като сюжет в фризьорски салон. Е, ма чакай, тук говорим за комедия. Добре. Да, извинявай. Та, аз бях на 17 години и се явих на кастинг за специалността авторски театър, която е в Софийски университет и Петя беше част от комисията. Аз се явих много случайно, но то, нали, случайности в живота няма. И всъщност там я срещнах и тя и Николай Георгиев, които са ръководители на тази специалност, дадоха един така наречения зелен картон, който дава възможността да вляза веднага в специалността. И така ме натовариха с едни задачи, които в годините оформиха човекът артист в мен, защото според мен поне един артист трябва да владее всички сценични изкуства. И това е мястото, където аз се научих да ги владея. Да танцувам без да мога да го правя. Това е естествено благодарение на Петя. Да пея. Това може горе-долу да го правя. Да готвиш. Да готвя също. Между другото, наистина също се научих и да готвя. Въобще театъра... Абе, Петя те направи човек. Ти не знаеш колко си прав. Искаш ли да направя и теб? Да. Ела за една седмица в театъра. Значи това е такава армия. Такава армия е в театъра.
от млади, готини, ентусиазирани българи, млади момичета и момчета, които непрекъснато чувам по телевизията и радията, че такива не съществуват в България, си взели самолети и заминали за чужбина. Това не е вярно. Алмата Редин Оазис на едни прекрасни млади хора, като Георги Арсев, които творят, играят представления, пишат музика, спортуват в парка, тичат с мен по 5-10 км всеки ден и са разкошни. И готвят, свират и правят какво ли не. Това стичането, дай да го отложим в някъде във времето. Нали, така хубаво започна да ме убеждаваш. И това стичането разруши всичко. Стичането е на добро начало. За тебе може да е добро начало. За мен ще бъде края на живота ми. Просто трябва да го откриеш, ми бре. Абе, доверно, който търси, намира. Както и вие. Нали, Георги е търсил себе си и е намерил Петя. Намерил театър. Намерил Алмаут. Да. Добре, в кои представления композираш? Защото ти ме шокира, човек. Актьор, музикант, аз те помня и като вокала на група Атлас. Да, ми... Има блестящ лирически глас и изведнъж тук ти в някаква друга сфера. Значи той от ласка, че ли беше просто част от този дълъг път Камино де Сантьяго, защото Георги Мишче е тръгнал да пътува Камино де Сантьяго много отдавна, не да, просто през лятото на 2000. Това е един дълъг път, който той е търси тръгнал. Търси ти себе си. Да, определено. Атлас беше една отсечка, една величина по неговия път, но ето, например, днес в Алмаутър той е композитор на един спектакъл. Как се казва? Гаврошовци и котата разбойници по текстове на Гео и Леда Милеви. Кога ще си играе? То само ако става пандемия. Алмаутър ОРГ е сайта на театър лаборатория Алмаутър, където може да се следи програмата. Там може да се види къде и кога. Това е един данни. Изключително забавен мюзикъл, в който тези гаврошовци и котараци се срещат, сбиват се за една мръвчица месо и оттам татък минават през невероятни музикални и танцовални катаклизми, докато най-накрая стават приятели. И е поднесен с изключителна лекота и чувство за хумор, която се характеризира характеризира стиховете на Гео и Леда Милеви. Всички знаем зайченцето бяло. Знаете ли колко много зайченца бели има при нас в театъра? Георги, колко песни написа за този спектакъл? Ами и там са 12. Аз по 12 си карам така. Това число е. Тоест, сега ще поговорим и за новия ти албум. Винаги гледаш да са 12 песни. Не гледаме, така се получава. Няма ли бонус трак да станат 13? Има и в двете, и в представлението има бонус трак, и в албума има бонус трак. В албума, естествено, бонус трака не е моя песен, а на Стефан Вълдобрев, който, така като му се обадих, понеже на края на света имах възможността да изпея тази песен «Не е за любов». И много хора казаха, защо не опиташ да я включиш в албума. Аз се обадих, попитах го и той каза, виж, аз никога не съм правил нищо подобно. Но понеже знам кавъра ти, знам теб и ще ти дам възможност, нали, като бонус трак в албума да включиш само с китарата това парче, за което съм страшно благодарен. Той е един от хората, на които, освен хората, които съм имал възможност да среща, се възхищавам и артист, който определено дава на българската култура и музика нещо, което се надявам и аз един ден да имам възможността да дам. Ти вече ме даваш. Ето и Петя е свидетел, ти вече го правиш за театъра, за Алма Алтър, нали така? И не само за Алмаутър. Искате ли да ви покажа това изключително бижу? Да. Ето го. Само пипни го и ми кажи какво усещаш. Това е албума вече. Това е албума, да. Виж колко, как режисьор, бе. Виж как прелива. Директор, режисьор, продуцент. Да, Клоу. Да? Много хубаво. Усещаш ли? И аз сега... Не знам, им чуш, че си чела сценария. Не съм. Защото сега беше момента да говорим за албума. Усещаш ли допира, усещането от допира на пръстите? Усещаш ли колко е копринен самия албум? Усещаш ли колко е гладък и приятен за докосване? Аз имам фетиш към CD-та. Това е едно страхотно бутиково бижу, което освен отвънка е и много приятно вътре. Съдържателната част е вълшебна. Еха! Това е еко-албум, еко-френдли производство, защото ние освен това в театъра държим на това да сме еко-френдли. Някаква специална хартия, така ли? Специална хартия. И като заговорих в началото за съпрузи, да ти кажа, че албумът и дизайна и обложката са направени от съпруга на Петя. Това не е много важно. Който... Разбери магията. Така да се идентифицираш като самостоятелна единица и ти я вкара в кюпа. Значи... Общия кюп.
Дейвид Хънкинс направи този албум. Истината е, че той компилира снимки от неговото пътуване Камино де Сантьяго, от твоята дясна страна, с пътуването на Георги. И се получи една невероятна компилация, една мозайка от две пътувания. А, вие сте пътували заедно? Не, аз не съм пътувала, аз съм тръгнала, ще стигна някой ден. Съпруга ми е пътувал преди да ми стане съпруг. С Георги? Не. Отделно, той преди години. Е, ходи повече на фризьор. На фризьор ходи повече. Да, искам просто да ти го кажа. В фризьорски салон ще си пусна диска. Да. Защото аз обичам да посещавам фризьорските салони. Тоест, снимките са на твоя съпруг. Да. От неговото пътуване. От Сантьяго. Да, и на Георги. От моето пътуване. И от твоето пътуване. Да. Ама, не сте пътували по-но и също? Не, не сме. Може би с 20 на години разлика. Той е пътувал 20 години по-рано. Точно така. Аз съм много тъп да ви да знаете. Не, бе, хващаш. Трябва малко по-бавно слово да ми се говори. А защо до края на света и обратно? Сантьяго ли е края на света? Сега ще чуят чилиците тук, не, се замерват с люти чушки. Според мен края на света е там, където всеки човек реши, че е за него. Всъщност, когато Национален фонд култура, които така финансираха албума и ми помогнаха, той да, естествено това не би било възможно без тяхната помощ, за което съм изключително благодарен. Но още когато писах проекта по програмата Дебюти, реших, че името на албума трябва да е до края на света и обратно. Защото когато стигнах Финистера и видях скалите и океана, си казах, че това е един край, а всеки край е едно добро начало. И всъщност от този край дойде албума, което е едно начало. Албума свърши, ще дойде ново начало. Дано и аз. Защото аз стигнах до края на света. Това е моето предаване. По-нататъка няма накъде. Дъното е изкопано. И дано сега да почне едно ново начало. Дано. Гледай как гледа, не мога да зацепи. Не, просто не, въобще... ми е неудобно. Късно вечерта ти спират бушоните. И какво? И няма ток. Няма ток. А виж, човека е отишъл колко километра от София. От София, не знам. О, Боже, не. Бушоните, моля те, вече ще излагаме. Чакай да видя колко. Това е поне едно 10 000 км, не повече. Може би, аз знам колко е от Сан-Жен-Пьер-де-Пор до Сантьяго са 900 км. 900 км. 40 дена ти трябва. Дами и господа, Георги Арсов е отишъл до края на света и се е върнал обратно, за да може да представи този прекрасен албум за вас. С 12 песни. 13. 13 е бонус. Какво има в това число 12? Какво? Защо 12? Ти преди малко каза, че това ти е любимото. Не, 12 часа се превръщаш в тиква ли? Не бих казал, че ми е любимото число. Просто когато писах песните, ми се стори, че 12 не е много, не е и малко. Така и за песните. Така е, в 12 часа идва нова година. Честита нова година, дами и господа! Има време. И за представлението е по същия начин. Песните, които написах, между другото, нито за албума, нито за мюзикъла Гаврошовци и котата разбойници не ми беше трудно да напиша текстовете. За албума не ми беше трудно, защото самото място предразполагаше много да композираш. А пък за албума изобщо не ми... за представлението изобщо не ми беше трудно, защото текстовете на Гео и Леда са толкова силни и толкова рефлексивни. А защо пети Гео и Леда? Защо се спряхте на техните текстове? За Гео Милев може би трябва едно цяло предаване да си говорим. Той е вселена. Ние знаем Септември, той не само обаче Гео Милев, кой е чел неговите манифести? Театър Лаборатория Алма Алтер, една от основните философски доктрини, върху които стъпваме е като Царов философия. Защото Гео Милев е написал принципите за съвременно изкуство. Той клип, който го гледаш, е по принципите на Гео Милев. Стига, Гео... не знаех. Фрагмента. Фрагмента изразява цялото много по-добре, отколкото цялото изразява самото себе си. Гео Милев. Мине ли перфектно? Не обяснява ли всичко около нас? И то коя година го е написал Гео Милев? За нас Гео Милев е и майката и бащата на Алма Алтер. Да. Значи ние го четем, изучаваме, анализираме. Има 4 спектакла по негови текстове. Единият «Що отечество» или въпросът, който уби Гео Милев, който освен, че включва художествени текстове на Гео Милев, включва документалистика, да, биография и събития на епохата му. Ей, ти сега гледай, сега ще ме караш да си рова да в архивите и да гледам. Да. Понеже аз съм потомък на Адалберт Антонов Малчик. Така ли? Да. По линия на баща ми. Той е какъв се води?
там първи братовчет на прабан. И се е крил едно време в къщата ни. И може да направиш един спектакъл за него, както виждам, имаш достатъчно сюжети. Е, не знам как ще се възприеме. Все пак, нали, както го направиш, съвременната така демокрация отричат тогавашните бунтари, защото той си е бунтар. Един от петимата от РЕМС. Благодаря ви. А сега искам да завършим. А може ли преди да завършим? Да. Георги Арсов, преди да замина на Камино де Сантьяго, взе с себе си най-необходимото. Кое мислите, че взимат хората преди да тръгнат? Китарата взима. Точно така. Е, тази китара пътувала с него през цялото време и заедно с нея написал тези 12 прекрасни песни. Много се надявам сега Георги да изпее песен за София. Това ли ще стане? Да, да. Това е една песен, която аз... Девета песен. Девета песен. Девета симфония. Девете кръга на Ада. А колко са младите хора, които всеки ден си тръгват от България и колко са тея, които вървят по улиците на София, взират се в тях и търсят, намират себе си и тайните на София? Аз мисля, че това заслужава адмирации. Има такива хора, които са вързани с мястото, в което живеят и посвещават себе си и своето творчество на него. Между другото, с Георги в момента събираме пари да направим клип на тая песен. Дами и господа, ако искате да помогнете... Точно така. Чуйте преди това обаче песента. Ако ви песен харес за Софи. Да. София в игрите ми израснала съм с мен. София, планинската прегата настанена. София, продукт на нашето съвремие. Огромна чест да ви представя Георги Арсов и Петя Йосифова Хънкинс. С вас ще се видим следващата събота отново в 21 часа по телевизия Евроком. От мен приятел вечер. Обичайте се! До твоя
се голямата луна като дете. В тази нощ едва усещам самота, понякога едва дочувам и дъжда на моите очи. Отдавна стъклени от хиляди игри по ръцете ми. Не мога да заспя, луната ми блести, порязваме света на косите ти. Не мога да заспя, луната ми блести, порязваме